16 учители по физическо възпитание и треньори по волейбол от Стара Загора и двама от Казанлък участваха в семинара, проведен от Вера Антонова. Семинарът се състоеше от теоретична и практическа част и имаше за цел да покаже различни упражнения и методики, с които да се предизвика интересът на подрастващите към волейболната игра. Имате страхотни условия за работа. Поздравявам ви. Имате страхотна зала. Вчера погледнах тренировката с дечицата. Има много деца. Адмирирам работата на треньорите и за това, че са тръгнали да развиват волейбола в града. И силно се надявам, че ще имате по-големи успехи при мъжете и при жените. Виждам засилването на интереса сред младите да работят като треньори по волейбол, добави Антонова. Силно се надявам, че ще се върнат в Стара Загора и ще работят за клуба. В спортната академия обучаваме момчета и момичета, които са от Стара Загора и от региона. И мисля, че след като приключат обучението в Национална спортна академия, ще се върнат и ще работят за клуба, да обучават деца, да ги развиват и да ги видим в националните отбори. Всички участвали в семинара получиха сертификати. От Верея Волей се ангажираха да продължат с подобни семинари, които да бъдат в полза на треньорите по волейбол.